Колко става хора? Днес мога малко да подсъкаме на Майнкрафт. Чакайте, аз да се сменим тапета. Хора, и ще ви покажа. И хора, ето го. Сега така ще го покажа само. Ето така изглежда. Сега ще се върна да включа към игра, защото ще има един екран, който не мога да играта и какво правя. Ето хора, връщаме се, само игра да заради малко. Изключен интернет ли съм? Да, изключен интернет. Никога не играйте Майнкрафт с изключен интернет, защото иначе не ще избъгва. Аз ви го казвам, това, който е играл с интернет, защото играхме онлайн един път, един Лазар от 4-ти клас, той сега е 5-ти ден, но с него сме играли и на него му бъгваше, а уж беше с най-новия модел, така се каже, и па му лагеше. Никога не я играете. Плюс идете снимате и докато така. Първоначално бях с един профил, къде не можах и ни да я играя, ни нищо. Ама... Също ще ме слагаше момиче, бе. Аз имам един герой. В папката ми. Как беше, бе? Тебе... Искам да съм жена. Не искам. Коса. Космяване на лицето. Крака. Размер. Ле, аз съм малко дете. Не, средно ще пада. Стил. Така. Горна част синя. Аз ще го направя мъж, никаква жена. Част. Връхни дрехи няма, принадлежности за глава. Ръкавици, няма ръкавици. Обувки. Така. Елемент за гръб нямам. Елемент за лице нямам. Само козата не може. Опа, не. Ето, чакай. Избор на нов скин. Сега ще го спра хора за малко. Май го открих хора, сега ще видим. Сега ще видим хора. То докато играта зареди, ще стане утре. Правилният тип е ето ги скина хора, ето го. Ето го. Ето го бе, ето го Стива.
Ети ги всичките, бе. Тук май е Спонж Уорлда. Аз, колеги хора, един град, който мога да се телепортираш при един дракон. Сега ще го покажа. Люспи. Can breed hoglins with crimson fungus, but it is dangerous. Така, защото се среща нечестно в биоми на блато. Online is not rated. During online you may be supposed to chat messages for the types user. Practice do not show the screen again. Обаче винаги слушаш място, за като да, те да бъдат били с мен, аз да не съм мил. Аз да съм мил, а те да не са. Много важно. На този свят искам малко повече време. Гледайте колко пръсти. Дайте мили животните. Май, да не ти кажа аз какво не реагира. Добре, сега ще го спра. И ще вляза. Ето го хора, пак влязахме така, защото ако го вляза право е така, то няма да стане хубаво. Ето виждате хора, момент е 12 градуса. Плей. Що на английски не знам. Как бе? Български бе, ето бе. То не че ми е проблем да играя на английски, ама свикна съм повече на български да играя, защото не знам. Jurassic Park оцелотите показват на крипъри кой команда. Аз в стаята. Spawning in the nether requires a charged нещо си. Защото се среща на част от биоми на полато. On during online play you may be exposed to chat messages or other types. Ще ми казва аз на какво да играя. Я бегай тука. Ладно, вижте какво пише. Дефините не трябва да се убиват чудовище такова. Че аз убила ли съм ги, бе? Аз още не съм ги пипнал.
зомбитата се превръщат в пари или в амуниции. Когато копаят и директно нагоре, бъдете мили животните. Като копаете нагоре нещо си, съществуват 3587 вида тропически риби. Аз ще му чакам малко. Лека нощ. Сега ми кажеш, че паша ми. Ако ми кажеш, че играта няма тръгне, леле. Ма ти, какво си мислиш, бе? Хора, не може да излязат от играта. Ето. Ето, бе, ето. Айде, бе. Стваряне на приложението. Явно докато снимам не мога да игра на Майнкрафт или поне тази карта. Сега ще спра. Здрасти. Дай пари за пасти. Ще на какво ще играя? Грани. Ууу. Да таковаме това трапчето. Бам! Започваме и ще играме на Грани. Аз може да си пусна и Грани 2. Но нямам я, изтрих я. Защото там път са двама и трябва да играя или на нормал, или на ези, за да мога да ги смена. Така. Вземам оръжие. Слагаме Unlimited Ammo. И започваме. Чакай, бе, я се пусна с год, моля. Кто? Парти мод. И махаме готно на. И влизаме вътре. Ето хора, бе. Сега не трябва да дойде.
Знаете, хора, че ми бъгва толкова, просто не знам. Ами кажа, че ме видиш. Ча, да я знае, че аз може съм тук, бе. Че няма може да знае. Те трябва сигурно вече. Ти сигурно ще ме види вече. Хей! Кай постави капана, ма? Чакай. Аз. Час. Къде? Не. Бам! Здрасти, Грани, искаш ли нещо от главата? Много искаш, заповядай. Това ще го преместя. Ето. Виждате хора, вече може да се правя на Грани. Чакай, така. Не така. Тук. Грани меню. Грани виждам. Мога да ходя колкото Грани. Бам! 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 Хедшот. Моля да се криме като Грани. Ето виждате хора, тя не знае, че аз съм превърнах в Грани. Сега ще я застрелям. Пиу! Пиу! Хедшот. Пиу! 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 Ай, капана. Пиу! Пиу! Ще си тръгнеш бам! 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 Айде! Тук ли ще се спавниш? Пиу! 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 Дали като са Грани? Само да нещо. Дали като съм Грани мога да мора.
пълен свят. О, чакай, мога така да го направя. Ще падна отгоре. Ще видите, хора, какво ще направя. Ето я. Видях. Вижте, хора, там парти. Не. Что? Скот Мотлисон, да. Значи, що не ме убила? Чао, Грани Бана. Тя ще дойде. Фърнам оръжието. То има няколко. Фио. И като. И сега. Падам. Виждате, хора, това ще бъде от всичко за днес. Аз се ви храна, ако така не забравяйте да лайкнете и да се абонирате се, за да споделяте, когато качвам видеа на някои игри. Сега, чао!